السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. आज भी मैं Dnes също аз ще ви разказвам случките на обещания Месия, основател на джамата Ахмедия, Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам. Неговия живот, как е била неговия живот и така също ние от нашия живот личи, че ние какви сме. Хазрат Муслим от втория халиф след обещания Месия за себе си е казале, че аз да ви казвам, аз съм свидетел да ви казвам, не като баща ми е да съм вярвал, че той е обещания Месия, даже когато съм бил 11 години, тогава аз твърдо решение взех, че ако моето изследване, наузубилла мин залик, баща ми е лъжлив, тогава ще избягам от къщата ми. Но аз съм разбрал съм, че той е обещания Месия и всеки ден вярата ми е станала по-силна и когато той починале, тогава още по-силна вяра е било в него, че той е изпратен от Аллах Таала обещания Месия. Хазрат Муслима от втория халиф е казали, когато съм правил бет на баща ми на обещания Месия, тогава аз съм бил в 10 години, но вътре в мене така е случило, че който на думи не може да описвам. Хазрат Муслим от разиаллаху таала анху, че как Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, значи бащата как е казале, как е училе, че те трябва да молят. Как да молят, едно място той е казале, че изпратен от Аллах Таала обещания Месия, Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, на когото Аллах Таала е казале, че обещанието това е било, че аз ще приемам твоите молитви, освен тези молитви, които ще бъдат за враговете. Не враговете, тези, които вярват на други богове. На Хенри Мартин Кларк, когато е било случка, тогава аз съм бил на 9 години, тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, бащата казва на втория халиф и на работници, които са слуги, са били вкъщи, на тях е казал замоли на този човек, когато Аллах Таала е наричал, че твоите молитви ще бъдат прияти, той иска, че други да молят за него.
И тогава ние колко трябва да се обръщаме внимание към дуата, че самия той знаеше, че Аллах слуша неговите молитви. Това, който Илхам има видение, който, че Аллах ще приеме неговите молитви, някои хора може да не разберат това, който преди съм рецитирал на арабско видение. Това е за едното дело. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е молиле, който неговите близки са правили дело срещу Хазрат Масия Мауд алейхи салам, че да взимат неговото имота от семейството. Те са искали и Хазрат Масия Мауд алейхи салам брат Мирза Гулам Кадър Сахеб покойник, от него е биле като адвокат, като от своето семейство. В една страна той е биле държавен офицер и също е близък е биле. Мирза Гулам Кадър Сахеб братия на Хазрат Масия Мауд алейхи салам вярвали, че делото ще бъде за нас и имота е в нашите ръце и делото ще бъде за нас. Но когато Хазрат Масия Мауд алейхи салам е молиле, тогава Аллах е дали видение. Преводът това е, че всички молитви ще приема, но тези молитва, който е за близките, това няма да моля. Затова той е казал на семейството, че без причина да не харчете пари за адвокатите, вие ще губите. Но братите много е вярвали, че в съд трябваше първия съд е решение за брат му и втория съд той е губиле. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казале, как е възможно да печелиш това дело, защото Аллах много ясно ми е казале, че тази молитва няма да приема. Другите всички молитви приема. И още нещо, Хазрат Муслема от втория халиф, каквото е казале, че това е за молитвите, но той е обяснявале на лекари. На лекари тук също комисия седи от лекари, ако има някакво сериозен пациент. В Пакистан също така има за сериозен пациент, няколко лекари седят и решават, че какво да правят. И Хазрат Сара Бегам Сахиба, госпожа, която е била съпруга на втория халиф и времето на раждане тя е починала, тогава по това време той обяснява, че лекари трябва да седят на комисия и ако да решават заедно, тогава може да бъде една душа пазена, да бъде жива неговата съпруга. Затова той е казал, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам, на когото Аллах Таала е казал, всичките молитви ще ти бъдат приети. Той е казал той е молил, че молете за това. И тогава други хора в своя професия, когато има нужда от молитва, тогава трябва да казват един на друг, че да правят дуа, да молят един за друг. За себе си още една доктор Мохаммад Хусейн Шах Сахеб, още една случка има, че къщата на доктор Мохаммад Хусейн, в който пътешествие Хазрат Масия Мауд алейхи салам е починали, един път Мирза Якуб Сахеб е дошъл да казва, че един хинду е дошъл и той е дошъл за срещата. Хазрат Масия Мауд алейхи салам тогава е казале, че аз също съм болен, но синът ми Махмуд също е болен. Аз се притеснявам за сина ми и внимателно да лекувате на него. Той забървиле своя болест и той знаеше за себе си, за своя син, че той ще бъде обещания муслиман, да обещания син е. Затова Хазрат Масия Мауд алейхи салам за него е притесниле. За една дивар на стената едно дело, много известно дело е било по време на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, който от семейството
противници, които са били, те са правили една стена на пътя на джамията, по пътя на джамията, че хора да не отиват. Хазрат Муслим Мауд е казали за тази стена, че аз съм бил много малък. Много ясно помна, много добре помна, че някои нашите близки са слагали колове, че когато гости да идват да молят тогава в тъмното, те да падат и точно така е случило. И изваждаха колове, но те караха. Така също помна, че пред джамия Мубарак са построили една стена и някои ахмадици са били агресивни и казваха, че ще срутиме тази стена, но Хазрат Масих Мауд алейхиссалам казали, нашия работа това е, че ние да бъдем търпеливи и да спазваме закона. И аз много малък съм бил, но алхамдулилlah, че Allah ми е дал видение и истински сънища в малък съм бил. Аз гледах, Allah ми е показали, че стена е била срутена и хора хвърлят тухлите и същото време вали дъжд и същото съм гледала от джамията, първия халиф идвали. И когато решение е било за делото и когато стена е било срутена, тогава точно това е случило. Дъжд е било, валило е дъжд и след обяснение Хазрат Халифатул Масих Аввал, когато е излизали от джамията и тогава било падната тази стена. И аз съм обяснила на моя сън на първия халиф и той е казале, виж, детенце, днес твоя сън точно избъдна, както си гледал. И така също той е казале по същото време, че било е това, по това време, когато живота на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, противници са затворили врата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. И тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали на семейството, че да бъдат да скрият в стаите и чужди хора в къщата са излезнали, от къщата са минавали към джамията. И после Аллах Тала е решил това проблем, че стената била паднала. И сега, който отиват в Кадиян, те да гледат, че слава на Аллах Тала много широки пътища или място има, където се влиза в джамията. За подкрепа за деца едно място, той е казале за своята случка, че помня за когато съм бил много малък, че нашата майка, ако сърдеше, тогава казваше, че неговата глава много е малка на втория халиф, на голямия син. И когато е била ядосана, тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, въобще няма такова нещо. Той е един много известен адвокат, е бил в цялата държава, на неговата глава е била много малка. И той казале, че голяма глава не означава това, че той ще бъде умен или мъдър, който човек на своите деца лишава от знанието и от мъдростта, може да е глава колко голяма, тогава той е тъп. Прост, на който няма толкова мозък, че да разбере, че Аллах и Негова пратеник какво е, Коран какво е. И тогава той какво да има, какво знание да има, каква мъдростта да има. Истинското каквото има, нуждаеме от каквото, това е, че ние да разбереме заповедите на Аллах, заповедите на пророк Мухаммад саллаллаху и да разбереме ценността и да изпълняваме заповедите. И това е самата истина, че вашия мозък ще бъде в светлина. Едно място той е казале, че когато съм бил малък и съм бил като тогава съм слушал заповед на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам за държава, че тогава съм бил против моите приятели, против моите лидери, които са били учени хора, че еди кое дело ние не трябва да изпълняваме държавен закон, но Хазрат Масих Мауд алейхиссалам настояваше, че трябва да изпълнявате държавен закон. Едно място той е казале,
още по-ясно обяснява, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че Великобритания също е за нас един милост от Аллах Таала. Не е за това, че те са близо до исламското учение. В тях също има жестоки хора, горделиви хора, и има и народи, има и в тях добри хора, има и в другите народи добри и лоши, който е милостта, че англичаните за нас са милостта. Това е, че те за свобода много малко мешат в свободата. И къде те не мешат в това е, че исламското учение, голям шанс имаме, че ние да проповядваме, те въобще не ни забраняват. И това е милостта на Аллах Таала, че Аллах е изпратил такъв народ върху нас, който много рядко мешат в свободата, в свобода на религиозна свобода. Имаме един консул и те са ми казали, че тук е същото положение, че аз дал съм отговор, че да, англичаните въобще в религия не мешат. Напълно свобода има на всеки един и не може да казваме, че като в Пакистан състояние има, в Англия има, че където на медиците има много голями забрани и той казали, че нарцисистите и ако да идват, тогава може да казват, че те да бъдат по-добри, може те другия народ да бъде по-добри за нас и да бъдат праведни, но те не може да дадат толкова пълна свобода за религия, колкото англичани ни са дали. Те може да бъдат като за хората добри, но за религия може да бъдат вредни за нас. Значи като за приятел или за свобода, за хората, за светски начин, но като религиозни начин, те няма да бъдат полезни за нас, други хора. И тогава ние имаме много малък шанс, че ние да проповядваме. Даже може да има въобще никакъв шанс. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам заради това е хвалили на англичаните, че Аллах Таала е дал милост. Другите мусулмани казват, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е агент на англичаните. И затова той е хвалили. Той не е искал това да казва, че англичаните са по-праведни хора, справедливи хора. Може някой друга държава, друга народ да е по-добър от тях, но какво е добро това, че те са такива, че те в своя власт не са позволили властта да лично да пречи в някоя религия или да забрани. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, че сърцето на пророците са много благодарни, значи малко ако Аллах нещо прави, те са много благодарни. Когато ден и вечер Хазрат Масия Мауд алейхиссалам книгите са печатани, тогава няколко вечери той въобще не спише. Но когато някой човек вечер идваше за млякото, тогава ако той викаше, самия ставаше и когато някой е докарал печатани книги, тогава самия отиваше и казаше Джазакумуллах ахсанул джаза. Колко е страдале или колко е страдале, Аллах да даде възнаграждение на него. Иначе цел вечер той сам е бил буден и Хазрат Масия Муслима да казале, че аз много пъти съм гледал, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам работиле, но аз съм събуждал съм и пак гледам, че той работи. Други хора, ако работиха за Аллах Таала, но Хазрат Масия Мауд алейхиссалам много оценяваше техния труд, защото на сърцето на пророк е много меко и е пълно с благодарност. Последователите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, сахаба на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, колко са били внимателни към уважението на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, на никого въобще не са
сравнявали с Хазрат Масия Мауд алейхи салам, уважението с Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Една случка той разказва, че и това случка той казале, съветвале, че нашите младежи трябва да знаят, че в ислам има уважение и достоинство. И той писале, даже той в своя реч казале, че аз съм гледал, че младежите въобще не обръщат внимание за исламските права. Младежите един на друг слагат ръцето на рамото, даже въобще не притесняват пред мен така да върват, защото те не мислят, че това е нещо лошо. Техните родители и техните учители въобще не са казали, че това много голямо действие има такъв начин. Аз съм гледал, че някои хора как са възпитавали малък, когато съм бил, как помна, и когато вече помна тези неща и моля за тях. Един път така съм бил в един приятел, съм слагал на моя ръка на рамото му и той един последовател ми е казал, че това е много лошо нещо, така не се стои. Тогава съм бил 12-13 години, но това, когато аз помна, от сърце моля за него, че той ми е възпитавал добър начин. И така също един субедар сахеб, после в армия, офицер, и аз помня, че нашата майка той е от Дехли, и Дехли, даже от Лакноу, хората обръщат като ти и том. На възрастните казват вие, но нашата майка никой не имаше възрастен, че ние да учиме от майка ни вие. Затова аз съм бил на 11-12 години и съм казал на баща ми ти, и тогава Аллах Таала да даде добро място на субедар сахеб, на офицер. Субедар Мухаммад Аюб сахеб е бил жител на Мурадабад, в Гурдаспур е било делото, и аз съм говорил и казал съм на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, на бащата ти, и офицер ми е взел на страни, казале, че ти на Хазрат Масия Мауд алейхи салам син си, и за нас си много голямо място и уважение, но за тум се казва, или ти се казва за своето възраст, не за възрастните, на своето години. И това е първия урок, който той ми е дал за уважение, че трябва да говоря на по-възрастните вие, и в исламското учение ние също трябва да се обръщаме внимание, най-вече на тези хора, които чрез МТА стават ахмедици и идват в джамата. Обикновено един програма дошло предаването от Рабва град, и в това също Мраби сахеб, и който са дали живота на ислама, едно, че много неприлично седят на стола, седят и широки крака, и също време седят и на главата няма шапка. И тези, които предавания идват от Рабва град, въобще не са приети. Затова, който от МТА Пакистан хора има, те трябва да се внимават. Да, програма е много добра, но ако те, които водещите, ако не са добре, тогава никога няма да бъде излъчвана тази програма. Затова аз съм спирал тези програми. И най-вече мурабияните, мисионерите трябва да се обръщат. Техното има едно достоинство, и те трябва да разберат, че ние трябва да имаме постоянно достоинство. Един обикновен човек, един обикновено момче, светския човек, ако се прави това може да е простено. Но ако един мураби да прави това въобще няма да бъде простено. И някои хора ми са писали и са ми казали, че всеки един разбира това, че от Рабва има програма, и въобще няма никакво една случка Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казале,
че ние сме играли, когато сме били малки, аз играех футбол, но от Кадян са дошли някакъв отбор, който са играли крикет. И те са казали, че отивай при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и той да идва да играе. Аз съм отишъл. Тогава той е писал една книга и когато аз съм казал, тогава той е оставил химикал на масата и казале, че твоя топка няма да излиза от игрището, но коя топка аз ще хвърля, това ще отива до края на света. И сега да гледате негова топка постигнали на края на света, в Америка, в Холандия, в Индонезия, в края на света, на всека държава, в Филипина не ни дава да взима нашите мисионери, не разрешава, но от няколко време много бети получаваме от Филипин. И той ми е писал един човек, че това да разберете, това е по времето на втория халиф. И той казал, че един човек е писал писмо, че това е моя бед и изпратете ми литература. И аз също съм изпратил писмо в Лахор. Аз също съм писал писмо в Англия. Аз също съм изпратил на Централна Америка, на Вашингтон. Вижте, в Филипин никой проповедник не е отишъл, но самите те идват. Това е същата топка, който Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е хвърлиле от Кадян и е отишъл на края на света. На край. И гледате, че как Хазрат Масия Мауд алейхиссалам представа или джамат представа в света, в далечните държави, как отива, различни хотбета аз съм обяснявал, че как Аллах Таала сам посочва на хората и някои хора само гледат снимката на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и познават, или на халифи снимки гледат и познават, че този човек ние в сън сме гледали и този човек ни е дал напъствале. Още една случка, която Хазрат Муслим Мауд е казал втория халиф след обещания Месия, че без труд в светския живот или в религиозния живот въобще не може да се получава никакъв резултат няма, ако човек няма да труди в света или в религия. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, че в нашето време времето на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, Аллах Таала е казал, че всичкото уважение е свързано с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Който иска уважение, те ще бъдат нашите последователи, или врагове ще получават уважение. Това ще бъде заради Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Молви Санаулlah Сахиб го ходжа. Той не биле голям ходжа, като него има хиляди ходжи. Но ако има някакво уважение, то заради той е нашия враг. Той може да разбере или да не разбере, че днес заради те са били наши противници и значи истина това е, че всичкото уважение, което ще бъде на враговете или на последователи, това ще бъде само чрез Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Докато човек няма да труди, той не може да получи нищо. В религия също труд дава ползата. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, че ползата той само получава, който има силна връзка. Или тези хора, които силни противници, Молви Санаулlah Сахиб, малки ходжи никой не пита, защото той е най-силен враг и затова всекъде е известен. И сега малки ходжи, които са, те вече са против Хазрат Масия Мауд алейхиссалам да бъдат известни. И ако те получават храната, това само получават, че те са против Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Малка връзка въобще не ни дава никаква полза. Истинска полза тогава има, когато много са напреднали. Ако вие
क्या जो भी होना है हो जाए, हमने तो अपनी може какво да стане, ние сме хвърлили нашия лодка в реката и да тръгваме по пътя на Аллах Таала, тогава Аллах Таала така ще прави на тях както с преди, защото Аллах Таала на никого не е враг. Нужда това има, че човек със свършен начин да принадлежи на Аллах Таала и да бъде само в ръцето на Аллах Таала, тогава всичко ще получи само себе си. И каквото напредък ще има или уважение, това само себе си Аллах Таала ще даде. Затова всеки ахмедиец трябва да знае, че сте вярвали, тогава свършен начин да принадлежите на Аллах Таала. Вие гледате, че който седи човек до огън, той цялото тяло му е топло, лице, ръце, крака. И тогава как е възможно някой човек всичко да остави заради Аллах Таала и пред Аллах да отива и да седи пред Аллах Таала? И как е да не личи от него съществуването на Аллах Таала, който седи пред огън самия показва в него, че той е топъл като огън. И Аллах Таала е казал, че прости хора мислят, че те са богове и само те са като образ на качествата на Аллах Таала. Те не са богове и само това е рецепта, че да принадлежите на пълно съвършен начин на Аллах Таала. Ако някой народ това ще прави, тогава Аллах Таала много блага ще обсипва и те във всяка крачка ще гледат успехите. Нашите джамаат само трябва и също трябва да разберат. Много хора само това казват, че ние обичаме на Аллах Таала, че обичта на Аллах Таала само да не бъде от езика и от лъжа, защото лъжа и обичта на Аллах Таала не може да бъде едно място. Лъжата е една тъмнина и обичта е една светлина. Не може да бъде светлина и тъмнина на едно място. И много ви съветвам и често ви казвам, че ние трябва да бъдем по-различни от другите хора, защото ние вярваме в обещания Месия и ние вярваме съществуването на Аллах Таала и ние трябва да от нас трябва да личи, че Аллах съществува и в ибадат, в молитвите, в намаз трябва да бъдем по-различни от другите хора и трябва да бъдем на високи нива в делата, да бъдем много напред и повече добри дела трябва да вършим от другите хора и трябва да изпълняваме на държава, законите на държава. Ние трябва да бъдем един идеален пример за хората. Значи един ахмедиец на всекакъв начин трябва да бъде по-различен от други хора. Затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че трябва тогава ще имате полза от бед, иначе това е само лъжа и празни думи, че някой да казва, че аз съм ахмедиец. Едно място за милостта и за добро дело. Един път един офицер е дошъл при Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и е казал, че тези жителите на Кадиян, които не са ахмедици, хиндуисти и будисти, които говорят срещу Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и лоша информация са дали на власт на държавата. И един път един офицер от държавата е дошъл в Кадиян при Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и казал, че тези хора са вашите местни хора, вие трябва да бъдете с тях мили, любезни. Тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че този Будеша, питайте от Будеша, че един път дали е било нещо, че когато той да не ми е обиждал или колко искале да ми е вредил, никой шанс не губи. И питайте от него, че нема. Един път е дошло един шанс или един път аз да не бил съм добър с него и не съм бил добър с него. И тогава той е навеждале и нищо не е казале, навеждале глава. Това е един велик пример за неговия характер. Затова нашия джамаат трябва да бъде един
велик пример и в делата бъдат толкова чисти, че една стотинка да няма в къщата, да не измамат и думите да бъдат толкова сладки и мили, че да влизат в сърцата на хората. Още по-обширно обяснение Хазрат Муслим Мауд казалете, човек, когато вече става навик нещо, когато свиква с нещо, тогава това не става проблем за него. Това един вид не страда. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам езика съм слушал много пъти тази тема, че от Аллах Таала два вида изпитания идва. Едно изпитание това идва от Аллах Таала, който Аллах Таала дава решение на човека, че ти сам може да вземеш решение, че да имаш удобства. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам казали, вижте, абдес също е едно изпитание има. Когато на зимно време студен вятър има, студено има и вода студена и може да страда от това студена вода и от студ. Сега има много удобства, че в баните има топлина и топла вода, но да няма топла вода, да няма топлина, тогава може да човек представи, че в студено време как е. Тогава Аллах Таала има заповед, че преди намаз трябва да правиш абдес. Някога намаз време, когато има, тогава няма топла вода, или някога няма топла вода, или да има топла вода, но не е готова топла вода. Но някога няма въобще. Студена вода има, топла вода няма. И със студена вода той трябва да прави абдес и да прави намаз. Това е също едно изпитание, който Аллах Таала е дале на вярващите хора. Но това е такова възпитание, че Аллах е дале решение, че ако е студена вода, топли тази вода. Да, и така също има много различни примери, че това, което Аллах Таала е дале решение на човек, че ако не може да правиш абдес на студена вода, тогава топли водата и да вземаш абдес. Ако няма огън, тогава от кумшите да взимаш огън. И след да правиш абдес с топла вода и топли дрехи да слагаш или някога хора в джамиите правят бани или такива бойлери, където има топла вода, има бедни хора, които няма топла вода и те отиват там да се... Тези, които бедни държави има, те, които разбират, слушат, те може да има представа. Или които стари хора от Азия са дошли преди много време, те може да представят, че кога е студена вода. Младежите може да не разберат, защото сега са много удобства. И ако в джамията няма топла вода, тогава от кладенец изваждат една кофа вода и тогава, защото пресна вода от кладенец е топла вода. И така може той да реши своя проблем с студена вода. Затова Аллах Таала е дале заповед, че сутрин рано става и прави фаджар молитва, сутришна молитва. На зима да стане сутрин рано и колко е трудно, но ако човек има много средства, тогава той въобще няма да разбера това. Например, ако той има навик да става на среднощна молитва, тогава той може това да прави, да затвори вратите, за да е топла стая и студен вятър да не влиза вътре. Тогава, когато той за сутришна молитва да тръгва в джамията, тогава ако няма сако, тогава някакъв одеяло или шал да слага. Ако някой бедни са, тогава може да слагат нещо върху себе си да припазят от студено. Ако някой е много беден, няма сако, няма жилетка, няма одеяло, няма шал, защото тогава той свиква с този студ. И Аллах Таала е казал, че когато човек свиква, тогава за него проблем няма. Много хора има в Пакистан в студено време. Ние когато обличаме топли дрехи, тогава един беден човек, който е много беден, без чорапи, без жилетка върви, той не чувства този студ, който ние чувстваме, защото той е свикнал в това среда или в такъв начин живота е живеел. Например, жените, където има огън и въглен,
когато готвят с ръце хващат, или палачинка, когато правят с ръце хващат, ние не може да докосваме това толкова горещо нещо. Когато свиква човек, навик има, тогава не чувстват никаква болка или не страдат. Първото това има, че ако има болка или ако страдате, заради Аллах Таала, търпете заради Аллах Таала. И ако има някакво решение, тогава трябва да мислите нещо и изпълнявате, който Аллах Таала даде заповедите. И ако не, тогава човек трябва да свиква с това състояние и когато вече има навик, тогава проблем не става проблем. И втора страна, Хазрат Муслим Мауд не ни е обяснили, но Хазрат Масия Мауд алейхи салам един абзац ще ви чета, който Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали в изпитанието каква мъдрост има. Аллах Таала е съвършен и той може да не даде на хората проблеми и да даде на човек много удобен човек. Винаги да има удобства, той може такъв начин човек да създаде, но той не прави това нещо. Защото много тайни има в това и тайни се откриват. Вижте на родители колко е любима своята дъщеря. Колко е сенна. Даже повече сенни са дъщерите за родителите, повече са обичат. Но едно време идва, че родителите отделят на дъщеря и дават на друг. Но някога така има, че това гледка никой не може да гледа. Плачат хора. От двете страни родители също плачат, когато дъщеря изпращат или омъжват и също момичето плаче. 14-15 няколко години живеят с дъщеря и някой прост човек да казва но в тялото на момичето има различни промени, които вече трябва да отива тя за съпруг и това е милост за родителите. И същото в Аллах Таала има, в хората Аллах Таала е дале в това, че докато няма да показва това нещо, ние когато показваме характер на Хазрат Мухаммад саллаллаху и с цялата гордост казваме, това е само заради това, че Хазрат Мухаммад саллаллаху на Хазрат Мухаммад саллаллаху имало двете времена. Значи, когато е биле много удобен живот и когато е биле много труден живот. Когато страдате или имате болка, да не обвинявате на Аллах Таала, защото милостта на Аллах Таала тогава идва, когато сте в болка. Затова пророците винаги след страданието получават милостта и възнаграждение. Ако искате да бъдете любими на Аллах Таала, тогава задължително да имате проблеми и да страдате. И всеки ден един нов смърт идва върху вас. И когато човек само, когато вече далече от света и като един смърт всеки ден върху себе си дава, тогава той получава милостта на Аллах Таала. Това е мъдростта за проблема за два времена, който Хазрат Масия Мауд алейхи салам ни обяснили. Хазрат Муслим Мауд казали, когато бил съм 2 или 10 години, 9 или 10 години, играл съм с моето приятел и в една книга е била, който е била от дядо ни време. Ние нови знания сме учили тогава, кога сме отворили книгата и пише, че сега Гавраил ангел не идва. Аз казвам, това е грешно. Моя баща, всеки ден при баща ми идва Гавраил ангел. И ние сме карали. И накрая сме отишли при Хазрат Масия Мауд алейхи салам и двама сме казали. Хазрат Муслим Мауд е казали, че грешно е писано в книгата. Гавраил всеки ден идва при мен. И той една случка казва, че когато е биле като дете, и той казали, някога сещам и се плача и който случки има такива гордея и това е като един вид, като дете съм бил Хазрат Масия Мауд алейхи салам време, ние сме спали на двор и било е много топло и
облаци са дошли и са гърмели, и по това време близо до Кадиан е паднало гръм. И толкова е било шум, че всяка къща е мислило, че при техната къща е паднало гръм. И всичките хора са били затворени, са били в стаите, и когато гръм е паднало, ние, които сме спали в двор, ние сме влезнали вътре в стаите. До днес помня, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, кога трябваше да влиза в стаята и двете ръце, аз съм слагал на бащата, че когато гръм да падне, върху моето ръце да падне, не на баща ми. И когато съм бил в съзнание или съм смел, че заради него трябва да бъдем припазени от гръм, но аз съм мислил, че аз ще паза на него от гръм. Хазрат Молви Абдул Карим, когато е починале, това е случка, той е казале, че от 1905 година, аз съм бил тогава 17 години и още съм бил като младеж момче. И Молви Сахиб е бил много болен и цел ден сме играли, един ден съм отишъл с супата и освен това не помня, че някога съм отишъл да питам как си и що си. И аз съм вярвал, че Молви Сахиб никога не може да умре. Той ще трябва да умре след баща му, след обещания Месия. Молви Сахиб е бил агресивен и един-два урок съм чел 1001 нощ приказките. Да, много са спорвали, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам дясния ангел кой е и лявия ангел кой е. Някой казале, Молви Абдул Карим Сахиб е дясния ангел, и някои са казали за първия халиф, че той е дясния ангел, но още аз съм бил като 17 години и не съм мислил, но заради обичта, който Хазрат първия халиф е обичале на мен, аз съм бил страна на Нурудин, на първия халиф страна, и аз съм попитал един път от него и той е бил с нас, че първия халиф е по-близък е бил с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, но аз нямах много връзка с Молви Абдул Карим Сахиб, освен това, че аз съм харесал неговите хутбета и обичта с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, вярвах, че той много обича. Но когато аз съм слушал, че той почина, тогава аз съм бил много изненаден. Това гласа е бил един гръм за мен, когато съм чул, че Молви Абдул Карим, аз въобще не може да се търпя. Тичал съм към стаята и затворил съм стаите и съм бил като един труп на моето легло. И съм плакал. И те не са били сълзи, те са били като река, че Молви Сахиб как е обичале на баща ми, на обещания Месия, и как той служиле на джамаат и на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Постоянно съм мислил, че той е бил много силен помощник, сега баща ми много ще страда. И после съм мислили, пак съм почвал да плача и плача, като река излизаха сълзи. Този ден не съм жал и само съм плакал. Като моето характер, на моето състояние, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е очудвале и казале, очудено, че какво е станало на Махмуд. Той не обичале на Молви Сахиб толкова. Той ще разболе от това новина. 1908 година той е казале, за мен е било много болезна година. То не е за мен само, то е за история, нова страница за история е било за цел джамаат. Това, който е душа или който човек е биле за нас, нашите сляпи очи светлина и за нашите сърца живот и нашите, той е отишъл от нас. Това не е само раздяла е било, това е като съдния ден. Земя е мръднала от мястото, небето е мръднала от мястото. Въобще не сме мислили за храна за тялото. Че ако цял свят да остави на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам да отказва, аз никога няма да отказвам. На неговото учение ще разпространявам. Аз не знам доколко съм изпълнил това обещание, но винаги съм желал, че да тези думи да изпълня, и след мен, които са идвали, те също знаят, че аз съм изпълнил моето обещание, и за нас също
Той също ние посочили, че как да обещаваме нашето обещание, Алла да ни даде силата, че ние да обещаваме каквото и да изпълняваме обещанието. Сега две джаназе ще правим. Едно е Хазар, значи джаназето е там. Зур питах, че дошло ли е джаназе вече? जनाजा हाजर госпожа Сурайя Бегам साहिबा от Мултан, който тя е била в Манчестър. 11 ноември тя е починала, 77 години, инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Много добра и спазваше молитвите и търпелива и е била емусия, значи завещание, 6 синове и 4 дъщери е оставила за себе си. Един дъщеря е съдържана на Манчестър и нейното джаназе ще правим, Аллах Таала да даде добро място в рая и нейните деца, Аллах Таала да даде възможност, че да вършат нейните добри дела, да продължават нейните добри дела. Второто е Мехмуд Абдулла Шабути Сахеб от Жемен. 14 ноември е починале, 1900. Неговия баща е изпратила на него в Пакистан Рабва, където той е станал като мурабби. Мукаррам Гулам Ахмед Сахиб Мубаллаг, той е биле мубаллиг мурабби е биле в Жемен. Неговия баща е биле първия от Жемен Ахмедиец и който е правиле първия бед. Покойник баща е изпратили на него в Рабва град, където покойник взеле изпит и после той е биле първия чужденец, който е изкарал този изпит, взеле изпит и така той е училе в Джамия Ахмедия, значи станале и 1960 година той е върнале в Жемен и преди да идва в Жемен, неговия баща е казале, ожени се в Рабва град и оттам да взимаш булката. Насрин Шах Сахеб е била неговата съпруга. Сайяд Абдул Саттар Сахеб дъщерята е била неговата съпруга. За покойник, който Шабути Сахеб, семейство на съпругата семейство, че всичките, които студенти са били в джамия, мурабияни, те правиха намаз в джамия Мехмуд. Но Шабути Сахеб отиваше далеч на джамия в Масджид Мубарек и заедно с втория халифе отишеле на сутрешна разходка и неговите, които колеги са били Усман Чау Сахеб, Адам Вахаб Сахеб в джамия с учениците. В 70-та година той като мурабби работиле, когато Жемен е освободиле от англичаните, тогава са дошло е власт, че те са забранили некаква проповед и религията, затова джамаат е съветвале, че да спира малко време и тогава той само е биле за бюджет е занимавале. И тогава той на Аден на университет е правиле джума намаз. Това е било на един ахмедиец джамията и след смъртта му, който не са били ахмедици, джамия е отишла при тех. На Шабути Сахеб в своя дом е дал за джамия и после там са правили намаз. Той не искаше никакви пари от джамата, всичко от себе си харчеше, от своя джоб харчеше, от бюджета на джамат нищо не взимаше и цялата чандана с процент изпращаше в джамата. В Рабва са дали земята
на тях и когато получиле земя в Пакистан и той даде тази земя също на джамат, подариле на джамат. Както за Вахаба Адам Сахеба съм казали, че той също подариле на джамат това земя, който получиле от Пакистан. Оставиле на себе, създале в себе си и в своите деца обичта за хилафът, обичта за вяра. Биле много мил в своите близки, може са били ехмедици, не са били ехмедици, той биле много мил и любезен с близките. Оставиле след себе си съпруга и 5 синове и 12 внуци оставиле. Неговия един син в Канада. Насър Ахмед Сахеб в Англия. Аллах Таала да даде добро място на него в рая. Аллах Таала да даде възможност, че неговите деца да бъдат като него и да бъдат силни помощници в джамата. Амин, сумма амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله